Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли на днешният епизод на Фасмофобия. По принцип днес не трябваше да бъде на тази игра, но тъй като другият клип е бъгнал и ще се наложи да го оправя, което ще ми отнеме доста време. Затова реших да кача този, който беше предварително заснет за утре, но реално просто ще им разменя местата. Разбира се, ако искате още на тази игра, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Да ви напомня и че днес от 16:00, като има вероятност да започна и с един час по-рано, съм наживо във Facebook страницата ми, към която линк ще може да откриете долу в описанието. Ще играем доста, ама много GTA 5, ролплей, паркури, може би бъстет, не съм сигурен. Освен това, ако започна по-рано, ще започна с един час Fortnite, така че добре сте дошли. А сега ви пожелавам приятно гледане. Бацко монстър. Така, Дона Томас, интересно име. Снимка, motion сензор и Кендъл. Да, слагам, взимам книга и взимам FM level, аз си тръгвам. Слагам на главата камера. А, motion сензора, кое беше? Мисля, че това беше motion сензора вече. Ето бе, батко! Намери покъл, намери покъл, веднага, авторетаж. Как толкова бързо бе, човек. Отвори вратата, отвори вратата. Лево 2, тук е лево 2 при кокъл. Браво, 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 браво. Отвори друга врата. What the fuck, прайта? Отивам за фингърпринтове. Вземи кокаляка. Тя начи... доста агресивен, вече си мисля за демон. По средата ли? Еми, какъв ви беше твой? Не, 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 вътре не, това ще нищо. Мръднете, има, има, имам фингърпринт, снимайте, ако имате. Нямам. Отивам за камера, а. Готово, снимам, снимам, снимам. Браво, я да видим как стана. Тройка, браво. Фингърпринт. Супер. Пак дига активитито. Монстре, сложи книгата. Сложил съм я. Взимам кръста, взимам кръста да му го фърля, че той ще ни изяде. Ма аз не съм заяден. Така, хвърляме кръста. На ти FM лево тук на стол. Ей, аз имам, не ми трябва. Така. Взимам камера. Motion сензора не го е засекал, това не знам дори дали е motion сензор там. Парасоник, бат. А, парасоник. Много добре, много добре. Взимам спирит бокса. Искам аз, искам аз. Искам. Гоше, give us a sign. Give us a sign. Мръдни си, искам аз. Искам аз. Give us a sign. Are you here? Give us a sign. How old are you? Чакай. Ние сме се стакнали и очакваме да направим нещо. Ами искам аз да говоря. Ма не може. Айде бе, моля ти се. Ах, ма си. Затрече го мощна сензора. Добре, супер. Монстър, разкари се. А не, то е само сензора. Are you here? Give us a sign. How old are you? Писав книгата, писав книгата! Снимай. Нямам такова. Брат, аз ти казвам демоне. Аз ти казвам, че е демон. Аз опитвам да видя за бобита, ама не мога намера. Добре, де, може и да не е. Има някакъв минимален шанс да е демон. В кой термометъра? Ня.
Монстъра изключи си и това и гледай за гол сторбова. Изключи си и фенера. Що се клатиш толкова много, бе? Да, демон, казах ви! И вече съм ги научил направо. Така сега трябва да го снимаме и кендала. Трябва да го снимаме и кендала да запалиме, айде! Нали сме сигурни, че е демон? Сигурни сме, всичко имаме, Ghost Riding, фингърпринтове. Аз ти казах, вече го... Тоя приятел го знам наизуст, той най-често ме е убивал. Мизерника му, гаден. Добре, панасоника замина. Така, аз имам да взема камерата. Елате да снимате кафявата вода в мивката. Идвам. Къде е? Мивката. А той тука ли му е спауна? Ми тука би трябвало да е. Я. Бах, добре. Ти скрибуцащата къща, коя е скрита. Да, а къде ще се крием? Чай да вида. Няма се крием, бе, бато, ето тук отзаде. При мен има къща. Така, че се горе, бе, стига пататник. На втория етаж има места за крием. Той горе се спамва, аз горе ще се крия. Капна си от кръста. Добре, вземи го тоя кръст, айде, вземи го, за да ни подгони. Просто чакай, ще го разкарам от стаята. Не искам да ме подгони докато... Стой! Не искам да ме подгони докато го мести. Ще го взема. Аре бе, лабадайчо! Той го изяде целия, така или иначе. Свън го, гис. Само гледай да не е по земята. Бастире! До Трацимире! Дека си, бе? Как се казваше? Не ми пука. Give us a sign. Томас няка... Дона Томас жена е. Значи сигурно или ще лази, или ще е права. Донче! Дончето! Кака донка! Дончи! Ей, давам безплатен скара! Само сега примоция! Два за един! Ай, ето аз ти казах! Чу примоцията! Малки! Къде бе? Монстър е... Много е малък. Твоята пеща, майка! Не, тук бе! О, затваряй! Малък е, пълзи. Голямата примоция. Дингерингерингери. Още хънтва, бе. Няма значение. Тя далеч. Нищо не ми мига. Добре, готови сме. Готови сме. Снимах я. Снима ли? Да. Двузвезд, нямаше как. Той монстъра избяга като жена. Тук е гаража, давай бегай. На къде беше? Човек, тя минал там. Мина е тук. Е, да и дукна главата, значи. Трябва да го минем, не и тук, минаваме го. Е, ще го минем, деда. А, вземи с мъч стигове. Чакай, нямаме ли втори кендъл? Стой! Стой да го преместа. Вижте го в мивката. Не, просто ще го сложа на пътя. Е, тука. Е, така ще го издуха. Како? Втора примоция! Взимаш един, получаваш три. Айде. Ако искаш и кюфтета, мога да ти дам. Първият ти хареса, не отказвай втория. Направо пак ще те снимам. Не, тук, тя от тук слиза. Како?
Топли пресни кюфтета! I'm scared. Истинско свинско! Смляно месо! Аре бе, нали си демон да е, бъди лоша! Садомазо! Бейби! Чакай, искаш да кажеш, че не можеш да е добър демон ли? Така ли? Виж как те убиш, дела да го убиеш. Руки, come on. Уби го. Изгасих си фенера без да искам. Очаквам те. Виж как те му сумам. Ма тя ще ли бачка, бе? А, дукна я, бе! Дукна я! Бегите! Давай, давай, да си кой. Айде, търпаме. А, не е дукнала, what? Кой е изгасил? Няма как да се изгаси, мисля, че сама е изгасна. Еми, запаля пак. От много чакане. Добре. Айде, бейби, умирай. Ти пейтин на една такава. Запаля. Браво, бе, запали се, вече има и таймер явно. О, гледам, че то да пал не мога, си виж тичките тук на приятели. Според мен е да я... Ей така, да я издразня. Един. Ка мене ме ще ме издразиш от сили. Трябва да пъмпне вече. Трябва, ама нещо... Абе, ако се спавне другаде, нали знаете, че сме пътници? Ще я смърджна, не се притесняй. Брат, настръхнах. Тази камера я помислих за духа. Добре, това е най-неагресивният демон, който съм виждал. Аре, ма. Како безплатна фотосесия сега? Правиме ти три нормални снимки, получаваш една безплатна може, гола. Може, кръста долу да я спира. Взех го кръста, взех го. Махни го от себе си. Той тоя кръст... Няма да духаш свистички, честит рожден ден. Айде! Почвам да бегам, бац. Не ми пей, че аз мултипея. Дринги, дринги, дран, дран. Еми, някой спогина. Монстъра. Айде, дай бързо! Аз опитах да я стим, обаче миснах, защото обсветкаше. Добре. Еми, издуха свеща. Супер. Готови сме. Айде, пътуваме! Браво. Перфектна работа. Да, това се начинава. А! Fingerprint ми се е зачел, моля. Ей, монстър има невероятни снимки. Браво. Айде, джи-джи. Какво да ви кажа? Вече толкова ги наизустих духовете, че без дори всичките следи, аз знам какви са. Нали, трябва си малко късмет ден. Все пак успях да позная, че това беше демон. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, искате още не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път.